3, 2, 1, 0. Вие сте в канала на Мими и Стаби. Днес ще играем тази игра. Гледате ли тази малка къщичка? Ето тук само да видя. Зачертая с червено. Гледате ли? Тази къщичка като цяло е на вратовчетка ми. Сега ще ви покажа. И много красива. Особено стаята й. Стаята е перфектна, хора. Вижте. Добре, не исках да правя. Така. Имам писалка, само да видите. Която си направих сама. Тук има хартия отгоре. Има и тексол и химикалка. Идвам сплетена. Хайде. Така. Тъй ги мои дрехи. Мисъл. Да, на дрехите на Симона или Ели. На Ели. На Ели. Моята братовчетка винаги в игрите се казва Зори, така че предполагам така би искала да се казва и тук. Не е забравя да си изкара чини, но тя ще изкара. И да ви я представя. Ето я. Това е тя. Малко ще й оправям косичката. Ако искате, ще я попитам. И тя ми е новата съученичка. Съученичка, извинете. Съучилище. Да. Защо ли ме вкара вътре? И аз не знам защо. Ето мен. Казва се Симона. Или майката се казва Лили. То се казва Виктор. А бебето се казва... Не. Бебето се казва... Бебето се казва Айо. Ако гледаш това видео, бебето ми е кръстено на тебе. Бе, какво става пак, бе, само пак трябва да ставам аз. Ама че... Иначе нещо да слага. Първо знам, че тези са пижами, обаче са много сладки. Като да дреха. Какво става пак? Какво става само алаймата? Само алаймата. Ти казваш, нека ти си слагам това. Така. Това ще го взема за малката, защото тя няма аксесуари. Така. Леле, и всичките станаха. Така. Ало, Зори, какво ще правиш? Нищо. Така нищо бе. Нищо, седя си. Ясно. Ако искаш, ела, ще ходиме някъде, се разходиме. На басейн може да ходиме. Добре. Чакайте. Окей. Чао. Банските ми. Бански. Нямам. Окей, ето.
Така и тя няма май бански, да. Добре, майко. Мамо, да знаеш, аз отивам на басейн. Ето ми ги банските. Чакай, имам чанта. Аз имам басейн. Що не е къна в нас? Айде ще извъна. Зори! Да, айде, чакам те. Ела в нас. Добре, айде. Добре, нека да оправим. Не, няма се. Разбереме така изобщо. Чакайте малко. Така. Тям. Ще оставя. Така. Сега ще седа тук и ще чакам. През това време отивам да взема бански, защото нямам. Моля ви се. Така. Тук бяха. Така. Не, трябва да ходим до тях. Нека да платим банк. Да не кажете, че краде. И така. Отиваме обратно в тях. Уф. Чакайте малко. Малко не съм изложила пералния, обаче сега ще изложа. Да има. Ето едно. Да има. Така. Вот ще оставя. Не, искам да я обличам. Аз излизам. Моля ви се, хора. Кога ще отвори тая, бе?
Най-накрая отворим. Тук може да направя гостенска стая. Ето тук, чакайте. Ето тук. Може да направя гостенска стая. Примерно. Айде, ево. Идвам, мам. Остави телефона, айде, ето, тихо. Айде, ево. Идвам. Виж тук колко е яко. Все едно са си говорили хора, дъра бърсточа, ето се стъмнил. Дъра бърсточа. О, време да си лягаме. Съжалявам, че не са яли, нито са пили, нито нищо друго. Sorry. Айде бе. И така. Окей. Цял ден не се служихме защитен крем. Аре, аз тръгвам. Чакай ме, имам при тебе. Айде де. Чакай да се обличам. Ох, хора. Ще ги слагам да спят и те и това свършва. Епизода свършва. Седна утре са на училище. Аз си лягам. Окей. Така, хора, това беше всичко от мен. Харесайте и абонирайте за каналът ми. И чао!